Дните на изкуствата в Копривщица бяха закрити в местността Войводенец от танцов клуб Гайтани. Над 600 членове на клуба от различни български градове се включиха в инициативата Светлините на хорото. В следобедните часове на 22 юли Гого от Игри на волята предизвика участниците в състезателни игри и приключения с надслов Гайтански флаг. Специален гост на събитието беше и изпълнителят на народни песни Денислав Кехайов. В настъпването на нощта стотици светлинки заблестяха и по ритъма на наревноделните ритми се изви необикновено дълго гайтенлийско хоро. Коб Гайдани е благодари на Кмета и Администрацията на община Копривщица за гостоприемството и помощта по организацията на светлините на хорото.